Вечетата 1000, да. Кой е това супер безплатни завъртания? Ако не го натисна, няма как да разбера. Какво е това супер безплатни завъртания? Не мога така да се тръгна от тук. Не мога да се тръгна така от тук. Не мога, наистина. Браво бе! Сърца! Браво бе! Браво бе, този го избихме. 200 купихме, браво! Браво! Колко вратки ни остават? Виж си баланс. Хора, пишеше 2. Тя единицата виша бе, брат! Тя единицата...